Здравейте, скъпи зрители на нашия канал в YouTube. Здравейте всички, които ни слушате в подкаста на Емил Неделчев. Аз съм Емил Неделчев и отново съм с вас и съм сигурен, че ще имаме прекрасно време. Надявам се, че сте благословени. Надявам се, че Господ е бил с вас през тия дни, в които не сме се виждали и чували. И съм сигурен, че днес ще имате какво да научите. Така че, моля ви да останете с нас и да бъдете част от това предаване на живо. Моля ви да го споделите във вашите социални медии. И също искам да разпространите новината за този канал, да препоръчате канала ни на други хора. Днеска ние ще искаме да сме насърчения за вас. С мен отново е моят син Елисей и сега ще му дам думата да ви поздрави и той. Да, здравейте. Здравейте, приятели от мен. Здравейте и на нашата аудитория и в Spotify, която сега ни слуша. Добре сте дошли всички, които ни гледате, нашите скъпи приятели от нашите медии. Ако някои от вашите приятели все още не знаят за нас и не знаят за този подкаст, моля ви, кажете им. Споделете това предаване, споделете това видео. Емил Неделчев изписан на латиница в почти всички платформи, които се сетите. Щом сме в Spotify, значи сме почти навсякъде. Facebook, YouTube, намерете ни, последвайте ни. И както каза и пастора, днеска ще е време за насърчение, аз вярвам, и време за хубав разговор. Аз викам да започваме с една от интересните. Ти кажа сам да сме насърчения. Как можем да насърчим нашите приятели? Много неща. Най-вече нашето насърчение идва от Божието Слово и от верността на Господа. Това са двете неща, които държат един християнин. Защото в живота, в този живот, който живеем, има много трудности и много изпитания. И в тия времена на трудности и на изпитания хората имат нужда да се укрепят. И аз искам днеска да насърча нашите приятели и нашите зрители с няколко пасажа, няколко различни истории от Библията, които са за насърчение. Но преди това бих искал да почнем с този анонс, ако щеш, че трябва да имате Словото на Бога за ваша основа и да познавате характера на Бога, за да бъдете насърчени. Това са двете неща, които са много важни, защото живота на човек е нагоре-надолу и съм сигурен, че тия, които ни гледате в момента, имате много изпитания, много битки и живота ви е нагоре-надолу. Има трудности, понякога се поуправят нещата, понякога продължение на цели сезони нещата не вървят добре. И ти може би си казваш кога най-накрая ще изляза, кога най-накрая ще изплувам. Всъщност има неща, които ти трябва да научиш и неща, които ти трябва да започнеш да правиш, за да можеш да излезеш. И едно от тях е да стоиш върху Божието Слово. Чрез вяра в Божието Слово нещата се променят. Исус Христос каза, че всички, които вярваме, за всички, които вярват, каза, че за тия, които вярват, нищо не е невъзможно. И ние можем да промениме съдбата си, може да промениме живота си, през каквото и да преминаваме и Господ да ни помогне. Така че ти трябва да познаваш Библията, трябва да отидеш в Божието Слово и да намериш стихове от Божието Слово, които да говорят за твоята ситуация и какво Господ казва. Примерно, Сатана много често лъже хората и им казва, че те са болни от някаква тежка болест и сега те ще умрат и всичките тия неща. И има един стих, който аз обичам в Стария Завет, който казва: аз няма да умра, но ще живея, ще разказвам делата Господни. Изповядвам този стих, когато атака дойде върху мене. И аз насърчавам хората на Бога да се насърчават с тия думи. Ако си болен, може да изповядваш Божието Слово, което казва: с раните на Исус ти си изцелен. И това е едното, Божието Слово. Другото е познаването на характера на Бога. Когато знаеш какво да очакваш от Него, когато знаеш, че Той е добър и Неговата милост трае до века, тогава ти можеш да се обърнеш и да очакваш от Него това добро нещо да се случи. Но аз искам да ви предизвикам с нещо, мили приятели, и то е с една история. Не знам ти дали си спомнеш тази история, която се разказва в Стария Завет, в книгата на царете, за пророк Елисей. И как, понеже той предсказваше за много време предсказваше с абсолютна точност къде евреите ще бъдат нападнати. И тогава асирийският цар, мисля, че каза: добре, кой ме издава? Кой ме предава? Откъде разбират тия хора къде ще бъда аз? Някой от моите ме предава. И ако си спомнеш, тогава му казаха: никой не те предава, царю, пророка, който е в Израел,
казва, знае думите и казва думите, които ти говориш в спалнята си. Спалнята в смисъл на мястото на най-интимно и най-съкровенно място. И той казва, той даже вижда, такова мощно помазание беше върху пророк Елисей, че той виждаше и чуваше думите на царя и издаваше всичките му военни стратегии. И той не можеше да победи. И тогава царя реши, че ще отиде и ще залови този пророк най-накрая. Разбра къде е пророка и изпрати войска. И мисля, че това се разказва в 4-та книга на царете. Да. Като бяха в град Дотан, мисля, че беше. Точно така. Изпрати ги изпрати войска и войската заобиколи целия град. По това време... Страхотна история. По това време имаше навика, често се случваше, имаше такива библейски ситуации, в които изпращаха, примерно, войска да хванат един човек от града. Да. И войската заобграждаше града. Ако града откажеше да предаде този човек, тогава войската превземаше града, избиваше каквото може да избие и така. Но ако града видеше себе си заплашен и човека, който беше вътре в града, не беше толкова важен, го предавали. Те го убиваха и даже в един случай му хвърлиха главата през стената. В Стария Завет има такъв случай. Така че Елисей е заобграден от вражеска войска, той е в града и войската вика срещу него. Нали, иска да го хванат. Елисей е в голяма опасност. И това, което става сега в момента, казва се в Словото на Бога, че Елисей стана сутринта, слугата стана преди него и слугата беше много оплашен. Много оплашен беше. И се казва... Да. Той даже много интересно каза, ах, господарю. Да, вярно. Те възклицания, те издават много. Ето, примерно, в 6 глава 15 стих се казва как слугата говори. И на сутринта, когато слугата на Божия човек стана, та излезе, ето войска с коне, колесници, беше обиколила града и рече му слугата му, ах, господарю мой, какво ще правим? Да. И много пъти в живота на хората се случват такива ситуации, когато те са заобградени от нещо изненадващо. Идва нещо страшно, идва нещо изненадващо и... Няма изход. Изглежда страшно. Аз мога да си представя какво е било за този слуга, който събужда се сутринта и той знае, че не само живота на господаря му приключва, ами и неговия. Така е, да. И той затова възклицава. И Библията е използвала точното възклицание, което той е казал. Колко ли е било драматично това че чак той, който пише, да го запише. Да. Сигурно е било драматично, но уплах. Господарю мой, и после каза какво ще правим. Аз този подкаст искам да се обърна към всички тия, които са застанали в ситуация, които казват, господарю, какво ще правим? Господи, какво ще правим в тази ситуация? Сложно стана. Но изглежда Елисей, който беше в този образ, е преобраз по един начин на Бог самия и на помазаника. Защото по това време в Израел Елисей беше помазаник. И той изглежда въобще не беше притеснен. Много пъти въобще не беше впечатлен от какво се случва около него. Да, все едно, че нямаше драма за него, което е абсолютно нехарактерно. И ние сега можем да подминеме този момент, че той не беше впечатлен. Защото Елисей не изглеждаше впечатлен и ние знаем резултата от историята, само че докато е бил слугата, мисля, че е Гези там, той всъщност не разнае това, което ние знаем, че се е случило. Така че той сигурно беше много оплашен, този слуга, обаче пророка въобще не беше оплачен. И казва, той му казва, не бой се, защото уния, които са с нас, важат повече от уния, които са с тях. И помоли се Елисей, забележи какво се моли, той не се моли, Господи, помогни ни, а каза, моля ти се, Господи, отвори му очите, за да види. И знаеш какво е интересно, че много пъти ние се молим, помогни ни, Господи, а всъщност молитвата е, отвори ни очите да видим какво правиш. Това е добро, това е яко. Защото много пъти, когато ни заобикаля вражеска армия, когато ни заобикаля проблем, когато ни атакува нещо внезапно, ние се плашим, обаче забравяме, че всъщност Бог е с нас във всяка ситуация. Абсолютно вярно. И проблема ни е, за оплахата е, че ние не виждаме това, което трябва да видим. И съм сигурен, че и моите приятели знаят за какво говоря. Когато те удари уплах, ти не виждаш нищо друго, освен това, което те плаши. Абсолютно. Така е. А Бог иска да почнем да виждаме през тия неща. И затова
той се моли. Аз се моля днеска за моите приятели, които са с нас в нашия подкаст, Бог да им отвори очите да виждат. Защото когато ти видиш какво се случва около тебе в духовния свят, ще разбереш, че всъщност проблемът ти не е толкова страшен и е много лесно решим. Не знам дали това говори на някой, но аз искам да кажа, че проблемът ти е много лесно решим. На теб не ти изглежда така в момента, но той е много лесно решим, защото в духовния свят нещата изглеждат по съвсем различен начин. Слугата на Божия човек беше оплашен, защото виждаше в естественото. Ти си оплашен, защото виждаш в естественото. Но моята молитва е Бог да отвори очите на сърцето ти, за да можеш да виждаш. Моля ти се, каза Господи, отвори му очите, за да види. И Господ отвори очите на слугата, та видя. Какво видя? Видя всъщност реалността, която пророка виждаше през цялото време. Огнените колесници. И какво видя? И ето, казва, хълма беше пълен с огнени колесници. Забележи какво се казва около Елисей. На хълма около. Да. Сега, той вижда в естественото и е много оплашен. Трябва да ти кажа, всеки от нас, който гледа само в естественото, има десетки и стотици причини да бъде много оплашен. Абсолютно. Виждаш болести, виждаш войни, виждаш недоимък, виждаш това, виждаш какви ли не работи виждаш в този свят. Неща, несправедливости от всякъде. От всякъде несправедливост. Хора жестоки, студени, зли. Обаче, като вземеш да гледаш в духа, нещата започват да изглеждат различно. И казва, Господи, отвори очите на слугата, та видя. И ето, казва, хълма беше пълен с огнени колесници. Аз искам да го кажа това нещо. Брата и сестри, тие, които ходите с Господа, не бойте се от нещата, които ви заобикалят и които ви плашат. Не се бойте от тия неща, защото около вас, забележете, около вас, около Елисей, хълма беше пълен. Не около града. Не около града, около Елисей. Това му беше личната охрана от Господа. Да. Това му беше личната охрана. Огнени колесници и коне. Чуй сега, това е много драматично тук, защото огнени колесници и коне. Ти помниш ли, че на друго място имаш огнена колесница, която вдигна Илия, но тя беше една. Огнена колесница вдигна Илия, а тук имаш огнени колесници. И аз си мисля, какви ли са били тия огнени колесници и кои ли ангели са били тия в тия огнени колесници. Казва се в Словото на Бога, че един ангел излезе по времето на пророк Исаия и изби 186 хиляди войници за една вечер. Казва се, че ангел на погублението. Един ангел мина през целия Египет и унищожи всички първородни на египтяните. Един ангел. А той имаше огнени колесници с ангели около себе си. Това е много сила. Това, което отсреща врага имаше, беше несравнимо малко с това, което беше от страната на Елисей. И точно поради тая причина той му казва, не бой се, защото уния, които са с нас, важат повече. Един превод даже каза, са много повече, мисля, че беше. Точно това е думата. Много повече са от тия, които са с тях. И това е за всеки един от нашите брати и сестри. Абсолютно. Аз не знам през какво минават и какво точно се сблъскват. Но едно нещо знам, че Господ е с тия, които са с Него. Абсолютно. И ако те са верни пред Господа, не съвършени, защото съвършени няма, но ако са верни пред Господа, да тичат с Него, да ходят пред Него, тия същите огнени колесници са около вас и те ви помагат в трудно време. И дори да не ги виждате тия огнени колесници, правилното време Господ ще подейства, за да отвори врати за вас там, където няма врати. И ще ви помогне. Искам да сте насърчени и да знаем, че Бог не ни е оставил. Ако Той е казал, че ние сме в ръката Му и никой не може да ни грабне оттам, Той нито лъже, нито преувеличава. Дявола няма власт над Божите хора. Божите хора трябва да разберат това. Божите хора трябва да разберат, че каквото и да става в техния живот, то е допуснато от Бога с цел. Той е добрият лекар, който знае колко горчиво да сложи в лекарството, което ще те излекува. Той знае точната доза на напрежение
Той знае точната доза на изпитание, което трябва да пусне в живота ти, за да може да дойде поправление и ти да станеш това, което трябва да станеш. Така че, Божии хора, не се страхувайте от опасности. Амин. Ние сме в ръката на Господа. Ние сме в Неговото благоволение. Той е благоволил към нас заради Исус. Абсолютно. И съм сигурен, че вие ще бъдете запазени от каквато и атака да дойде върху вас. Абсолютно така е. Абсолютно голямо насърчение и за това, което казваш във времената, които се намираме, просто е добре наистина да се отворят нашите очи. Обаче аз интересно, че виждам и още нещо, което е, мисля, че по-нататък в историята се разказва, че града беше запазен и следователно и живота на Гейзи, на слугата на Господния човек също беше запазен. Да. И си мисля колко важно е вярващия човек, последователя на Христос, да бъде на правилното място. Да бъде на мястото, откъдето е викал към Господа за помощ, а не да е отишъл да търси нещо друго. И си викам как, когато седиш под авторитета, под Божия човек, под там, където трябва да си, Господ ще опази живота ти. Забележи друго нещо интересно. Друго нещо интересно е тук, че всъщност Гези беше с Елисей, за да му служи. Да. Тоест той вършеше работата на служението. Аз си мисля, че най-безопасното място не е някой град, а най-безопасното място за тебе е да си в служение. Много хора днеска казват, за мен е най-безопасно да бъда в Англия, да бъда в Германия, да бъда в Щатите. Съвсем наскоро ми напомниха за един Божий човек, истинска история. Божий човек, който 90-те години беше започнал служение в България и беше един от много успешните. И аз се надявам да имаме възможност някой ден да поговорим малко за тия хора от 90-те години, служителите от 90-те години в България, които започнаха голямото съживление, минаха през голямо съживление. Доста хора от нашите зрители ни пишат, аз повярвах 90-те години. Тогава имаше няколко много велики служителя, много силни призива, много отчетливи помазания върху тях. И те вършиха велики работи. Просто правиха неща, дето и до сега няма вече кой да ги направи. Смъквали небето, а? Просто беше невероятно. Невероятно време беше. Тия момчета сваляха небето на земята, правиха конференции, имаха изцерения, чудеса. Просто много неща. Но един от тия, не искам да му казвам името, един от тия мъже по обясними причини за човека реши да избяга в друга държава. На запад от нас. През океана даже избяга. И съвсем трагично, имах една среща, наскоро ми напомниха за тази ситуация. Жена му беше убита много жестоко. Сериозно? Да. Там, където той отиде. Тук той беше гонен много здраво. От служби, от това, от онова. Но реши да избяга и като избяга, там стана много тежка трагедия, за която нашите съболезнования и то е станало преди много години това нещо, но със сигурност раната е все още жива, защото е много тежка трагедия. Мисълта ми каква е? Мисълта ми е, че ти като Божий човек трябва да си там, където Бог те иска. Не където ти се вижда най-безопасно, не където умът те води, не където душата ти те води, не където плътта иска да бъде, а там, където Бог те иска. Защото изглежда много опасно понякога, както на Гези ситуацията. Беше, много опасна ситуация. Може би Гези си каза, сега ако си бях в нас, сега ако си бях в родното място, нямаше да ми се случва това нещо. Ма сега виж каква трудност, виж какво изпитание. Обаче внезапно Бог се прослави по такъв мощен начин, че Гези беше запазен. И аз казвам следното нещо. Ако ти си в служение, ще бъдеш много по-защитен от Бога, отколкото ако не си в служение. Абсолютно вярно. Виждаме го с служители, които са тук при нас, служители, с които общуваме в България. Който е в служение, наистина сякаш Господ води над него, Господ е с него. Но това е вярно, за да заемеш мястото, където трябва. Обаче това ме навежда на една друга мисъл, че явно трябва да действаш. Явно трябва да направиш нещо по въпроса, а не просто да седиш и да чакаш. Така е. Истината е, че много хора стоят и чакат всичко да се нареди, за да предприемат правилната крачка. Чакам да събера парите за сватбата и тогава да се оженя. Чакам да си намеря
добра работа и тогава да направя предложение на моята приятелка. Чакам да се нареди икономическата система в България и тогава да почна бизнес. Чакам какво ли не чакам да се наредят нещата. Истината е тази, че ако ти чакаш всичко да се нареди, никога няма да започнеш. Ако ти чакаш да събереш достатъчно пари, за да си родите дете, тия пари никога няма да дойдат, мой човек. Ако ти чакаш да се оформи това в бизнеса и онова в твоя живот, има неща, за които ти просто трябва да скочиш чрез вяра. Има неща, в които трябва да подействаш чрез вяра и не да стоиш и да чакаш някакси нещо от някъде да се подреди, защото идеална ситуация никога не е имало и никога няма да има. Добре, ама то не е ли по пътя на логиката да си подготвя по-добре нещата, вместо да се впускам с главата надолу? Или има нещо друго, което не трябва да се стъпи или трябва да се направи? Да се подготвиш е нещо много важно. Да се подготвиш е нещо много важно. Но да се подготвиш и да имаш идеална ситуация са две различни неща. Аз мога да се подготвя и да работя върху нещата, които искам да ми се случат, но ако чакам нещата да станат идеални, всичко да се подреди, ние никога няма да започнем. Когато ние започнахме нашата църква в Силистра, беше 96-7 година, ние нямахме работа, нямахме църква, която да ни издържа, родителите ни не бяха богати хора, които да ни издържат, нямахме служение зад гърба си, съпругата ми бременна в 8-9 месец, роди юли месец на 30, роди и ако ние бяхме седнали да чакаме, ние бяхме решили да отидем при тъст ми, защото той занимаваше строителство във Варна. По това време имаше много работа, пари имаше и така нататък. И, така нататък. И ние бяхме решили, че ще отидем, ще поработим малко, като се роди детето, нали, да се погрижим за него, да му купим какво трябва да му купим и по някое време да се върнем в Силистра и да почнем. Само, че Бог беше говорил преди ние да знаем, че тая църква, която ще започваме, трябва да започне в началото на месец юни. 1996 година. Началото на юни трябваше да започне. Той го беше говорил, ние не го знаехме това нещо още. Отиваме в Варна, почваме там да живеем, да работим, обаче в мене гори това нещо, прибирай се в Силистра. И аз си казвам, добре, сега как да кажа на жена ми бремена в 9-я месец, в 8-я месец всъщност беше, отиваме в Силистра, нямаме нищо, нямаме даже кощи, къде ще гледаме детето. Нямаме пари, нямаме нищо. И никакви обещания от никого. Не знам, тогава 97 година, 96-7 година беше почнала да се разклаща банковата система, бяха почнали икономически проблеми да се случват в страната, долар растеше и инфлация имаше много голяма държавата не се справяше, много тежко беше от всякъде. И тогава една сутрин майка ти ми каза, аз мисля, че ние трябва да се прибираме в Силистра и аз казах, аз мисля, че трябва да се прибираме в Силистра. Нищо не беше идеално. Имахме само място, къде да живеем, но нямахме нито храна, нито пари, работа, нищо нямахме. Ама нищо нямахме. Напълно разбирам какво означава това нещо. И ако аз трябваше да седна и да чакам идеалния момент, знаейки през какво съм минал, през тия 26-7 години, аз нямаше да започна до днеска. Защото през всичките 27 години имаше нещо, което аз трябваше да чакам да стане по-добре. Имаше, айде да си... Поне работа да се намери. Да, икономиката да се поправи малко, кола да си купя, това да направя. Ако аз бях чакал тия неща и до днеска нищо нямаше да съм направил. Нямаше да имаме това, което имаме днеска. Да. Всъщност. Същото беше и за Варна. Нищо не беше оркестрирано. Аз можех да седна да чакам, чакай малко да порасне това, чакай малко да си вземем сграда в Силистра, да си я направим сградата, че тогава да отиваме. Ако бяхме чакали до днеска, ние нямаше да имаме. И когато си купувахме сградата и нашите приятели ни помогнаха толкова много, благодарим на всички, които подпомагат нашето служение, но когато ние купувахме сградата, също ситуацията не беше идеална. Нито парите имахме, беше във време, в което тотална нестабилност, война в Украйна, хиперинфлации, в някои места се случиха поскъпване на газ, знам си какво. Имотите вървят нагоре, надолу, не знаеме кой ще влиза в рецесия, кой ще излиза. Ако бяхме чакали и до днеска нямаше да имаме това, което имаме.
Така че има хора, които седат и чакат. Като си събера това, като направя това, ще почна да служа. Няма да имаш никога съвършена идеална ситуация. Ти просто трябва да тръгнеш на някъде. Ти трябва да се задвижиш, защото тия идеални ситуации, те никога не идват. Но от друга страна трябва да си подготвен. Според това, което знаеш, според това, което можеш. Направи възможното да си подготвен. Но ходи с вяра. Много е важно да се ходи с вяра. Абсолютно. Много е интересно, че този пример за това да започнеш от, айде да не го казвам от нищото, но да го кажа така от неустроеното, е голям пример, който виждам и в доста места от Библията. В началото, още при сътворението, земята беше пуста и неустроена. Исус Христос нямаше място къде да се роди. Представяш, царя на царите, ако беше по нашата логика, ще дай поне да има място къде да се роди, да е нещо по-хубаво. Нямаше място. В последния момент намериха един обор. И сигурно има и други истории, дето така просто трябва. Бях го споменал, кога беше за това, че абсолютно това начало на тая църква беше в такова сухо място. Място, където нищо не виждаш. Място, където няма много. Но това да продължаваш и да вярваш в нещо, което Господ те е призовал, тая крачка на вяра, ако искаш даже я наречи. Много е важно да си движен от нещата на Бога. Да. Защото ти го казваш много добре това нещо, но наистина, защото видимите неща не станаха от видими неща, казва Божието Слово. Да. С други думи, това, което днеска виждаме, не е станало от асоциация или по подразбиране, или променили сме нещо в нещо друго. Можело да стане така, някаква логика имало, а той... Нямало и логика. Когато започнахме ние, нашата църква, нямаше никаква логика. В града имаше една силна, тежка, доминираща църква, която всъщност успешна, позната, растяща тогава. Растяща и тогава хората казаха, нали, какво правиш? Нали, има църква в този град, за какво ще го правиш? И те не разбираха, че всъщност ние правиме църква не защото имаме амбиция да покажем нещо на някого, а защото Бог ни води. Така казва Господ. Да. Когато Бог казва, няма нужда да знаеш защо. Но той ти беше говорил с ония стих от Деяния на апостолите. Не бой се, но продължава, защото има много хора. Говори и да не млъкваш, да. Защото има много хора в този град. И това е истината, че сега 26-7 години по-късно никой не пита ти защо е започна тази църква. Без съмнение. Да. И хиляди хора от цял свят са благословени, никой не казва ти що. Обаче тогава... Но тогава беше много трудно. И проблема е, че ние не виждахме резултати, плод от цялото нещо. Места. Истината е, че в България нищо хубаво не става лесно. Дали само в България? Или? Ами, гледам други страни, много по-лесно им се получават нещата. Защото има разорано, има традиция, има култура, има неща, които са заложени, докато в България няма. И сигурно не е само България, в никакъв случай не е само България, но аз мога да говоря за България. Да. Че нищо хубаво не става лесно и ако почваш нещо, каквото и да е, дали ще е бизнес, дали ще е семейство, дали ще е нещо друго, не дей да си мислиш, че нещата ще стават лесно, без усилия. Просто трябва да се извоюва всичко. Във времена, в която всичко се разпада, е много трудно. Някой път даже и с брака е така, женят се хората и си мисля, че то ще си е така, нали, лесно. Но истината, че и там трябва да се работи. И там трябва да се воюва в молитва, в духа и да се работи върху взаимоотношението. Ние българите, никой не ни е казвал, че трябва да работим върху взаимоотношенията си. Ние си мислим, че взаимоотношенията са неща, които се получават от само себе си. Някакси така просто се събуждаш и някакси стават нещата. Само, че трябва да работиш върху тях. Нали, трябва да претърпяваш, трябва да сееш и много други неща, да си търпелив. Абсолютно. Аз точно това мислех, че получихме доста коментари, между другото, от хора, които питат за съвет, какво да правя. Попаднал съм в една такава ситуация, заварена ситуация, ако искаш, където просто мъжа ми не иска да повярва и в момента си патя по някакъв начин от това нещо. Какво мога да направя? Как да постъпят? Получихме доста коментари след един от подкастите ни за това. Ами виж сега... Ти спомена една част от нещата, но... То е много... Сложно е като цяло. Но въпроса, който ти ми задаваш, то няма еднозначен отговор. Няма нещо, което мога да кажа с едно изречение. Много е важно
Сега това заварено положение ли е? В смисъл, жената повярвала след като мъжа... Много условности. Има много условности. Но едно нещо мога да кажа, че една жена трябва да живее с мъжа си, дори той да е невярващ, и да се моли за него. Да. И няма да е лесно, и не е лесно, но Бог може да помогне на тая жена да се обърне мъжа. Едно нещо е сигурно обаче, че мъжа на тая жена няма да се обърне към Господа с компромиси от нейна страна. Ако някоя жена си мисли, че мъжа й ще повярва, защото тя прави компромиси с вярата си заради него, и той ще повярва следствие на това, това няма да стане. Ако някоя жена си мисли, че мъжа й ще й забранява да ходи на църква и тя ще прави компромис с това, и следствие на този компромис мъжа й ще повярва, тя дълбоко се лъже. Всъщност, обръщането идва тогава, когато жената устоява във вярата и стои твърда във вярата. Не е нужно да дига скандали, не е нужно да се крие, да го лъже и да бяга и да прави неща. Но ние живеем в едно време, което е уж време на някаква свобода. Да. И аз не мога да разбера една жена, която живее в съвременния свят, защо не може да застане пред мъжа си и да му каже: мъжо, обичам те, уважавам те, но това е моето време. Аз съм също личност, защото не знам дали е ясно на всички, но жените са личности. Да, определено. Те не са покъшнина. Те не са мебел. Те са личности, които Бог е създал със свободна воля, и ако една жена иска да вярва в Господа, мъжът няма никакво основание да я спира от това нещо. И ако една жена е твърдо решена да ходи с Господа, дори и мъжът и да не ходи с Господа, тя може да предаде вярата на децата си. И Библията ни казва, че чрез вярващата жена децата се освещават. Аз вярвам, че мъжът на всяка жена може да бъде спасен чрез вярваща жена. Но жена, която наистина е вярваща. Да. А не жена, която вярва, има някакви убеждения, обаче е пълна с компромиси. Това е много интересно нещо за компромисите. Или пък да тръгнеш да го лъжеш заради това. Ами да, много пъти се случва това нещо. Да, ти ги казваш тези неща, обаче си е битка. Не е лесно. Ти стои започна, че не е лесно. Не е лесно, но няма алтернатива това. Какво друго може да направи? Едното нещо, което може да направи, е да тръгне в неговите пътища. Да прави това, което той прави. И жените, понеже са по-меки, те често изпадат в това състояние да подражават на това, което мъжа прави. Другото нещо, което може да прави, е това, да устоява вярата си с истина. Не с компромиси. Ама той е страшен, ма той това не може някой да ти господарува над живота. Човек, имам предвид, те уважаваш, имаш респект, но ти си личност със свободна воля. Така е. Аз малко назад да те върна в това, за този човек, който казваш, че отиде на Запад. Това е защото тръгна да търси неговия интерес ли? Или Господ го е призвал да бъде там според тебе? И въпросът ми е по-скоро, има ли някакъв баланс между това въобще има ли баланс или как трябва да се пази този баланс между това да живееш за себе си или да поддържаш живота си, както, примерно, да поддържаш дома си като глава, примерно, и това да пък живееш за Христос? Къде е баланса между тези две неща? Аз мисля, че те няма нужда да се балансират, защото за да имаш баланс, трябва да имаш от едната страна нещо и от другата страна нещо, и което да се балансира. Но това да бъдеш глава и да бъдеш служител е от едната страна на барикадата, на кантара. Да. Тоест не са две различни неща. Те не се бият тия неща. Първо, ти ако си се оженил за жена, която е вярваща, както Словото ни учи, тя не би трябвало да ти прави проблем за това, че ти служиш. От друга страна, служението не поглъща 100% от времето ти. Защото много хора казват: аз много служа, нямам време за вкъщи. Ама се прибираш, се плескаш примерно пред компютъра или пред телевизора и седиш 3 часа всеки ден пред телевизора и ми обясняваш, че служението не е от служението това. Това са само оправдания и извинения. Истината е, че един човек, който е балансиран и който наистина ходи с Господа, няма причини да има битка между семейството и служението му.
Аз не вярвам, че има битка между семейството и служението на служителя. Нали, едното или другото. Сега ние трябва да си гледаме семействата, нали? Но истината, знаеш какво е? Истината е, че много пъти служители, които имат проблеми с децата си и в семействата си, аз го наблюдавам, това не ангажирам никого с това мнение, но това са мои наблюдения. Всъщност, много пъти ги обвиняват служението за това нещо. Има такива служители, които, примерно, децата им не ходят с Господа. Жените им не искат да служат на Господа с тях, децата им не ходят с Господа и ходят в света или са по периферията някъде. Един вид служението е виновно за това. Да, и те обвиняват служението. Заради моето служение изгубих децата си, заради моето служение жена ми, това. И това е едно много удобно оправдание. Голямата истина според мен е другаде. Голямата истина е, че тия хора не са били искрени в тяхното служение. Защото ако те са били искрени, децата им щяха да са с тях в служение. Сега не е 100% винаги така. Не искам да давам 100% изказвания да правя, но замисли се малко за това нещо. Ако един баща, ние познаваме такъв баща, е голям фен на футбола. Тренирал футбол, играл футбол, треньор по футбол е бил. Какви стават неговите деца? Ние познаваме такова семейство. Двамата му сина стават професионални футболисти. Друго, виждаме хора, които се занимават с бъгита и с такива моторни спортове. Какви стават децата? И те стават любители. Що? С бензин в кръвта. Да. Защото това му гори на бащата и внезапно, понеже му гори и той е искрен в това нещо. Проблема е като не си искрен. Проблема е като си в църквата един, във вас друг. И това го усещат децата. Те го виждат това нещо. И те затова не искат да се посветят, защото знаят, че тате, ти не си искрен в тия работи. И това е някаква игра, дето ти я играеш. И затова те са разочаровани. Но аз виждам в България много пастори на малки църкви, които в момента децата им служат с тях. Всъщност следващото поколение вярващи, които служат на Господа в България, са всъщност децата на тия, които сме ние били пастори сега. Да, така е. И аз мога да изброя десетки случаи на такива, което е голям плюс и голямо, как се казва, голям показател за това, че тия момчета, всичките, които са от моето поколение, са били искрено вярващи. Да. И са искрено вярващи. Резултат по плодовете, деца казва. Всички сме били заети. Ти знаеш, аз и на работа съм ходил, и в църквата съм служил, и това въпреки всичко, по никакъв начин не ви е ощетило тебе и моето семейство с каквото и да е. Защото сме били и заедно, имали сме и трудности, имали сме и проблеми, но имали сме и много радости. И ето го днеска служим заедно на Бога. Що? Цялото семейство. Можем ли да кажем, ама ти си преангажиран и си... Аз съм работил, имах период, когато работех по 12-13 часа на ден и църквата водих. Отделно от това. Работа. Не работа в църквата, а отделна работа. Да. Така че това е, което аз мисля, че... Ти казваш за баланс. Аз, може би, насочих и въпроса така към семействата. И къде е баланса между служение и семейството, обаче по-скоро иска да говоря за това, което е по-скоро личностно. Човек да живее за себе си. И сега за един човек, млад човек, неженен, да живееш за себе си е едно. Но за женен човек да живееш за себе си е съвсем друго, нали? Какво имаш предвид живееш за себе си? Да си търсиш твоята изгода, бе. Да не те интересува толкова много... да не те интересува толкова много служението и да почнеш да си гониш твоите цели. Искам да се оженя, искам да си завърша университета и да имам добра работа след това. И служението някак се така го... Между другото, да. Къде е баланса между това нещо? Трябва ли сега да се... да се отрека от всичко, що искам аз да бъда, че да мога да бъда в служение и да служа на Господа? Не трябва да се отричаш от всичко, което в този смисъл казваш ти. Но пак ти казвам, те не са едното или другото, те са двете заедно. Аз съм сигурен, че ако ти гориш за нещата на Бога, Той ще изпълни желанията на сърцето ти. С други думи, ако ти кажеш, сега искам да се оженя, не ме интересува служение, защото искам да се оженя. Да. Почваш да търсиш тази жена и колкото повече я търсиш, толкова по-не мога да намериш. И ако кажеш, аз искам да служа на Бога, жената ще дойде на времето си, без ти да усетиш точно как ще стане. Значи ти слагаш приоритет по-скоро тук. Библията казва, търсиш ли големи работи за себе си, не търси. Има такъв момент, който хората търсят за себе си неща и вместо Бог какво ни каза, търсете Божието царство и Неговата праведност и всичко останало ще ви се прибави. Така че
да, ние имаме купнежи, ние сме хора и има купнежи, които са заложени вътре в нас. И тия купнежи са от Бога. Примерно, купнежа да създадеш семейство, купнежа да имаш дете, особено за жените. Това са купнежи заложени от Бога. И те са най-нормалните купнежи. Купнежа да растеш, да се развиваш, да ставаш успешен, да завладяваш. Още от самото сътворение на света Бог заложи този купнеж в човечеството. Да. Затова ние искаме да ходим на Луната, затова искаме да ходим на Марс, затова искаме да влизаме в Марианската падина, която е най-дълбокото място на Земята, затова искаме да ходим на Еверест. Да. Защо? Какво търсиш за Бога на Еверест? Какво искаш да намериш, като следеш на 12 км под водата? Да. Какво искаш да намериш? Какво ще намериш на Луната? Какъв е този драйв? Какъв е този мотив? Откъде идва това нещо? Той дойде от самото начало. Господ го каза, залагам го в твоето ДНК, да завладяваш, да се умножаваш, да растеш, да превземеш земята, да я напълниш земята. Това нещо е заложено вътре в човечеството и Бог никога не го махна това. Така е, да. Той не каза, окей, ти до вчера беше такъв, сега днес ще го смениме това нещо. Така че той купнеш да успееш и да растеш е от Бога и той е в хората и той е нещо добро. Въпросът е, че той ни казва да контролираме желанията си и да търсиме първо Божието царство и всичко останало ще ми се прибави. Аз познавам такива хора, които преди години тръгнаха да търсят да си купуват апартамент. Той казва, брат, аз нямам апартамент трябва да работя, да изкарам пари, нямам време да служа, нямам време да правя нищо, не ме занимая с нищо, аз трябва да изкарам пари за апартамент. И почнаха по чужбините, в тая държава, в оная държава, отиде, взима жена си, децата му живяха тук 2-3 години сами, взимя ги и децата си там и пак няма апартамент. И само живее там. Сега живее с повече пари, с повече възможности в хубава държава. Но какво стана с нас? Господ не ни остава на улицата. Ние никога не потърсихме да купнееме, молили сме се за къща, молили сме се за неща. Господ не ни лиши от нищо. Верно, не живееме като милионери, обаче Господ не ни лиши от нищо. И какво стана? Единия търси за себе си. Къща, апартамент, коли. И какво има? Нито къща има, нито служение, което да благославя хората. Другия какво прави? Търси Бога и Божите неща. И какво става? Има и едното и другото. И не споменаваше какво става с неговото семейство, с него. Той е сигурно вече над 40 години. Гони 50, примерно. Или е на 50, вече не знам. Те си знаят. Мисълта ми, че си... Айде да ни казвам така, губят времето, ама вместо да си постигнал нещо за Божието царство, накрая шло на празно си изгубил времето за нещо, дето си остава тук на земята, вместо да има вечна стойност. И примера на децата, и ще излезе правилно Божието слово. Пак ще излезе правилно Божието слово. Дето казва, търсете Божието царство, всичко останало ще ви се прибави. Казва, търсиш ли богатство? Казва, не дей да си търсиш богатство, защото вика, то ще си направи крила като на орела и ще отлети. Хора, които търсят тия неща, виж, светските хора са го разбрали това нещо. Има учебници по бизнес, стратегии, бизнес планове. И в тия учебници пише за мотивацията на човека. Казват, какво искаш ти да постигнеш? И ако започнеш да говориш, че искаш да станеш просто милионер, те ти казват, ти градиш на грешната основа. Всъщност казва, ако ти искаш да станеш богат, това е грешната основа. Светските хора го казват това нещо. Светски учебници по бизнес модели. Не да търсиш парите само. Казват, намери нещо, в което си добър, първото. Второто, намери нещо, което можеш да помагаш на хората. Нека желанието ти е да помагаш на хората. Парите сами ще дойдат. Но ако ти търсиш парите, и сега какво става в българския бизнес? Те слагат парите да изкарват. И почват да цедят хората, разбираш ли? Почва да лъже работниците си, да не им дава това, де трябва да им дава. Защото той е там за парите. Той не гледа да развие нещо хубаво, качествено да го направи, да е хубаво на хората. Той излиза от мотива почва да си цеди хората. Ефтин материал, който и да прави да се изработва. Така, почва да произвежда продукти, него не го интересува какъв продукт ще произведе, него го интересува да направи парите. И почва да слага буклуци и така нататък, и така нататък. И хората не са прости. Един път ще го излъжиш, два път ще го излъжиш, третия път човека вижда и казва, чакай брат, твой продукт не е качествен. Ще отида на другия да го взема. И в един момент той почва да хули и да плюе по държавата. Тази държава нищо не става. Така. Искат да... Просто са обърнали, да казват старите хора, сложили са каруцата пред магарето и очакват да се получат нещата. Не става така.
Така и със служението. Така и, виж, светските хора са го разбрали това. Така и служението. Служиме на Бога. Ти знаеш, ние сме служили на Бога, когато сме нямали какво да ядем. И сме се чудили как ще вържиме двата края. Но не сме се отказвали да служим на Бога. И Той се показа верен към нас. Ама някой е стоял там и е действал, както тръгнахме с това. Да. Някой е решил да продължи. Вярата е действие. Вярата е действие преди да си видял. Да. Това е много важно да бъде разбрано. Защото много пъти хората си мислят, си казват, аз вярвам и ти вярваш и той вярва и всичките вярваме, има една сила, ние си вярваме. Само, че вярата всъщност е действие, тя не е само убеждение. Тя не е само някакво умозаключение. Да. Вярата е начин на живот, тя е действие. Аз действам върху моята вяра. Ето защо ние се освещаваме. Ето защо ние ходим на църква. Ето защо ние четеме Божието Слово. Ето защо ние постим и се молим. Защото вярата е действие. Вярата е действие преди да си видял. Ние не сме видели Исус Христос. Да. Ние не сме видели края на света. Ние не сме видели големия бял престол да слиза. Ние не сме видели вечния живот след възкресението на мъртвите. Ние не сме видели ада. Що тогава постим? Що тогава се молим? Що тогава ходим на църква? Що тогава пеем на Исус Христос, като не сме го видели? Защото вярата е действие преди да си видял. Някои хора казват, аз искам да видя. Като видиш е твърде късно вече. Ето това вече става... Не вяра, то е вече виждане, то е логика, може би. Кажеш, това е, виждам го, заради това ще почна да правя така и така. Да. А пък вярата е да действаш там, де вярата е убеждение за неща, които не се виждат. Това, което казва Евреи 11.1. Убеждения за неща, които не се виждат. Аз съм убеден, че Христос е жив и че Той се връща и че Той ще съди живите и мъртвите и аз за това се освещавам. Това е вяра. Иначе за какво да се освещавам? По-лесното е да ядеш, да пиеш, да живееш като света. Това е по-лесното. Да си като останалите. Плата иска да се друса, да се другира, да си прави каквото си иска. Да. Ние що се възпираме? Що се възпираме от прелюбодейства? Що се възпираме от тия неща? Защото виждаме нещо и нашата вяра, убедени сме в нещо, което ни води в правилната посока. И затова много хора, нали, във всяка област на живота е това нещо, но много хора седат с едно такова, да знам, аз вярвам, че Господ ще ме благослови, ще ме използва да стана проповедник. Добре да намери една домашна група и проповядвай в нея. Стани част от църква, бъди верен в тая църква, вземи малко книги, чети. Аз ще бъда един ден бизнесмен. Добре, да прочети 2-3 книги за бизнес. Или отиди на училище. Обучения такива. Направи нещо. Да действаш. Това преди малко сега споменахме за това да завладява човек, да прави неща и говорихме защо да ходиш в Марианската падина, обаче някой път сякаш хората не сме си научили уроците и правим едни и същи грешки. Ето даже сега, предполагам, чух преди седмица-две ли се случи тази трагедията с подводницата Титан, която искаше да отиде в Останк. И грешката при Титаник, една от грешките е, че не са чули предупрежденията, които бяха дали, и червените флагове, които бяха дадени за да не отплава този кораб. В същото време и сега пак с тая подводница, пак нещо е било пренебрегнато. Казали се, екипа е бил казал, не трябва да стане така, не трябва да се пускаш тая подводница, обаче все пак са го направили тези богати хора, доколкото разбрах. И е станала тая беля и си викам, виж как след 100 години сякаш човечеството не си научава някой път уроците за това, което е трябвало вече да знае. И си мисля за уроците, които ни научаваме от нашите грешки. Кога тези грешки се превръщат в урок и кога оставате така не без да им обръщам внимание? Това е голяма глупост. Да си повтаряш грешките е голяма глупост. Някой беше казал, че глупавият човек от нищо не се учи. Да. Каквото и да става с него. Те мисля, че в Библията вика, че на безумния и тоягите не му помага да се вразуми. Да. Умният човек се учи от собствените си грешки, а гениалният човек се учи от грешките на другите. Колкото си по-умен,
толкова повече трябва ти да вървиш към това ниво, дето се учиш от грешките на другите. Не е нужно да ти се случват неща, за да се учиш болезнено от тях. Трябва сам да се научиш от... но пък това, дето ти оказваш да не се учиш от собствените си грешки, е безумна работа. Аз познавам такива хора, ти познаваш такива хора. Едно и също нещо правят, имат един и същ резултат. И никога не сяда да се замисли, чакай бе, дай да взема да променя пак някои работи. Имах преди време прост пример. Едно момиче се срещнахме, повярвала жена от известно време, мина просто през църквата за известно време, замина за някой друг град. Тя казваше, аз имам, вика, където и да отида, започвам приятелства, стигам до едно място и приятелствата се разтурват. И вика, винаги до същото място се разтурват. И си казваш, добре, не ти ли е ясно, че всъщност проблема не е в хората, е в тебе? Седни и научи. Идва, стигаш до един момент, когато някой ти казва нещо и ти му се разсърдваш. Аз не мога да го повярвам това нещо. Хора, които са на по 65-70 години, познавам такива. Като деца сякаш. Като деца. Разсърдил се, някой бил казал нещо. Стига, човек, сериозно ли? Как е възможно? Имаше едно време се сърдиха, що са ми седнали на мястото в църква. И се сърдиха буквално хора, си спомням просто. Нали, това беше преди време, сега не се вижда това нещо, обаче се вижда това, дето ти казваш, че наистина... Ама не е ли това всъщност да говориш истината на хората? Подправена, нали, със слово, както казва и словото, обаче ти да се засягаш от истината, не знам. Виж, има плът в нас, човеците, която плът не иска да слуша истината. Така. Тя иска да им се каже колко си хубав, колко си добър. Но голямата истина е, че няма растеж без да ти се казва истината. Защото ако няма кой да ти каже, виж сега тук грешиш и никога няма да станеш по-добър от това, което си, ако не промениш това нещо. Може да имаш невероятен потенциал, да си голям служител, обаче да идват хората и ти кажат, човек, страхотен проповедник, това. Обаче си арогантен. Имаш такива случаи в историята, нали, на българската църква. Обаче си страшно арогантен. Махни го, това ти пречи от живота. И ако ти не иска, но човека не иска да го чуе, той не поиска да го чуе това нещо. Днеска вече не е служител. Днеска не знаем дали и семейство има още. Един конкретен човек имам предвид. Защото нямаше, имам предвид някого. Нямаше никой, който да беше способен. Не, че нямаше никой. Той не допускаше никой да му говори. Защото има много начини да не допуснеш да ти се каже истината. Казват ти нещо малко, ти избухваш. Почваш да викаш, почваш да се сърдиш, примерно. Ти пък за къв се мислиш, засягаш се. Следващия път човека въобще няма да ти каже това нещо. Защото никой не иска да бъде в конфронтация в къвги. Абсолютно. И затова, ето, аз се моля на Бога, Господ да поддържа това смирено сърце в нас, това кротко отношение, да можем да чуваме. Защото без да чуваме истината за себе си, ние никога няма да пораснем. Да. Мисля си за това как един вярващ човек преживява много битки. Човек, който наистина стои на пътя на Господа. И знае, че прави правилното нещо, преглъща неща, ето идват, говорят му истината, той вместо да са... ти беше казал единия вариант, нали, да избухнеш, да кажеш, ти ли ще ми говориш. Другия вариант сигурно пък да си кажеш, да, и да се правиш, каквото си знаеш, тъй или иначе. Но има хора, които аз вярвам, че стоят под атаки, стоят под изпитания и всеки път продължават. Обаче се замислям, че и в днешно време Божия народ в момента, говоря и за евреите, говоря в момента, те са под непрестанни атаки от арабските страни. Да. И все пак се случват тези неща. Има атаки и се чудя защо Божия народ е в постоянна война. Дори евреите в днешно време са постоянно, дето се казва, през една седмица можеш да видиш как в новините се говори, отново бомбен атентат, отново ракети изстреляни срещу Израел. Нали е Божия народ? Защо има такава агресия, такава война срещу Божия народ? И можем ли да си направим някакъв паралел с ние като Божия народ, чрез Исус Христос, да сме в една постоянна война? Ние сме в постоянна война, знаем или не знаем, усещаме или не усещаме, ние сме в такова положение. Сега, голямото нещо е да се разбере, че Бог е в контрол. Защото дори в тия моменти на война има моменти на почивка.
Да. И надали може да направим толкова пряк паралел с евреите, с Израел като цяло, защото Израел според мен е под постоянна атака, за да може да стоят такива, какви трябва да бъдат, да са на щрек и да се молят. Това е моето обяснение, сега аз не ангажирам никого с тях, с него. Но факта е, че най-големите изпитания, най-големите отстъпления от Господа евреите ги правиха не когато бяха под атака, а когато бяха добре. Това е голямата истина. Че всъщност големите падения на хората са тогава, когато всичко им е наред. Израел, когато започнаха да забогатяват, тогава си обръщаха сърцата далеч от Господа. В имането. Имането им вършише лоша услуга. Много може да говорим за това. Те се успокояваха и Господ не случайно им говореше на евреите и им казваше да знаете, като влезете в обещаната земя, да не ме забравите, да не последвате други богове, защото в обещаната земя ще тече мляко и мед, което означава, че всичко ще е лесно, всичко ще е хубаво, няма да е като в пустинята, всеки ще седи под смокинята, всеки ще седи под лозата. И Господ им казваше да не ме забравите. И даже каза на Моисей, тия хора ще ме забравят. И той затова натърташе толкова. И той им казваше, вие да не ме забравите. И те го забравиха. Цар Давид кога се греши? Когато беше добре. Що не се греши, когато беше по пещерите и го гонеше Саул да го убива? Що не уби Урия или някои от другите си верни мъже? Защото той беше стегнат, той беше мобилизиран и беше на щрек за себе си. Срещаха го хора, които го изобличаваха. Помниш историята с Навал и Авигея? Тръгна да убива Навал, защото Навал направил нещо нередно и го обидил и се държал непочтително към неговите слуги и тръгва да го убива и среща го една жена и му каза, не дей, вика да си самоотмъщаваш. И той я чува. В другата случка той е на къщния покрив, вижда Вирсавее и той казва, коя е тая жена и те му казват, не е ли това жената на Урия? И той казва, доведете ми я да спа. Значи в единия случай, когато си на щрек, може жена да ти говори да чуеш. Другия път му казват, това не е твоята жена, човек, това не е свободна жена. И той въпреки всичко прави, каквото прави. Абе, виж колко интересно, когато си в в гонение като си, когато биваш преследван, когато си на щрек, когато си мобилизиран, дори Давид като отряза края на дрехата на Саул, дори това го притесни и съжаляваш. Представяш това малък детайл, това малко нещо, дето ти сам казваш и сме говорили за това, дори да беше убил Саул, никой нищо нямаше да му каже, а той за края на дрехата му, деца казва, се разкаиваше и съжаляваш, че го направи това нещо, обаче в момент, когато наистина беше гонен и беше на щрек. И в следващото време, в следващия момент го виждаш, когато каза, извика тая да спи с тази жена, че и после уби мъжа и че беше един от военачалниците му беше. Беше много силен мъж и беше много достоен мъж. Той не беше случайен човек. Виж, когато сме, както и започнахме в началото с това да си с пророка, това да си с Господа, това да си, че Господ е около тебе, обаче когато си на щрек и когато си готов и мобилизиран, отколкото когато си в имането си и си правиш каквото си искаш. Да, истината е, че най-опасното нещо не е да нямаш. Истината е, че най-опасното нещо не е да си под атака. Най-опасното нещо е да имаш. Тогава аз съм виждал хора, които се променят, защото са имали. Хора, които като са нямали, са викали към Бога и са общували с Бога и са ходили смирено. И внезапно почват да имат и те стават други хора. Не случайно Господ казва, трудно ще влезе богат в Божието царство. Ние го въртим, го сучим всякак сега, ама то не е баш за богатите, ама то за другото. Колко богат всъщност. Колко богат, да. Но Господ го казва много ясно. Трудно е казва Бог, защото сърцето му е прилепено към тия неща. Сърцето му е прилепено към тия неща. Да. И така. Преди години имаше една конференция в Швеция, в един град Упсала. Тогава Слово на живот бяха много силни. Улф Екман. Бяха поканили един Божий човек от някъде да проповядва. И той се моли много странна молитва тогава. Каза, Господи, прати им гонение. Той се моли Бог да им донесе гонение. Защото той говореше, че във време на гонение църквата расте, умножава се. Виж, първата църква каква беше? Първата църква беше точно така. Гонете, бията, те растат. Нищо не може да ги спре.
В момента, в който станаха влиятелни, тогава почнаха да имат проблеми. Виж какво се казва. Деня на 50-ница, 3000 мъже спасени. Да. Малко по-късно Петър проповядва пак 5000 мъже спасени. Да. На друго място се казва, Господ всеки път прибавяше на вярващите уния, които се спасяваха. Проповядваха по домовете си в Соломон. Постоянно растеж. Стига се до такова място, че когато Павел се връща в Ерусалим, апостолите му казват, брате Савле, ти си свидетел колко десетки хиляди повярвали юдеи има. Значи вече в Ерусалим ти имаш десетки хиляди. Това не е това не е мегаполис, който да има 5-6 милиона и ти да имаш 10 хиляди. Това са били градове, не знам колко големи, в никакъв случай не са били повече от 100 хиляди човека, примерно казвам. И ти имаш от тия десетки хиляди. Но вече църквата е на друго място. Защото тогава вече Петър не може да говори на църквата истината. Петър отива при Павел и виж какво става. Тук почва да се плете една комуникационна стратегия. Петър отива при Павел, казва, ти си сам свидетел колко десетки хиляди повярвали юдеи между нас има. И казва, и те всички са убедени, че ти говориш против закона и против Моисей. За това, казва Петър, мисля, че беше, острижи косата си и плати за тия мъже, които имат обрек с нас, за да разберат всички, че ти спазваш Моисеевия закон. Разбираш ли за какво става въпрос? Тук става въпрос, че вече тая църква не е оная искрена църква, която постоянстваше в поучението на апостолите. Тя беше огромна, Петър беше с огромно влияние, но църквата вече трябваше Петър политически да работи с нея. Трябваше с политики, с намеци, с това, с това. Вече учението нямаше смисъл. Много пъти се случва така. Стигат успеха и успеха ги довежда надолу. И затова, както си говорихме един път, сякаш успеха е по-скоро да чуеш добри и верни слуги, отколкото да имаш, ето, постигнах. Църквата тук е 1000 човека вече. А по-скоро да гониш това, което е за вечността. Да. И да се доверяваме на Бога, че Той знае всичко. Да се доверяваме на Бога, че Той знае какво прави и ако е трудно, и ако е горчиво лекарство, да го пиеме в момента, Той знае какво прави. Абсолютно, да. Защото по-добре е, както казва Господ, да погине една от телесните ти части, но да бъде спасена душата, отколкото да си останеш целия и да погинеш в пъкъла. Така че, да, понякога има трудности. Хубавата новина е, че Бог няма да ни остави в тия трудности. Помниш ли какво се казва за Исус? Че дявол го изкуша и казва, после се оттегли от него за известно време. Бог знае кога да направи дявола да се оттегли от човека за известно време и знае, когато почне да се успиваш или да се отклоняваш, знае как да те върне обратно в компанията и да те събуди малко. Така че довери се на Бога, това казвам аз. Абсолютно. Да питаме още нещо интересно. Защо едни от основните гонители на Христос, когато беше тук на земята, бяха всъщност религиозни хора, бяха всъщност вярващи хора, така да го нарека? Вярващи и религиозни са две различни работи, според мене. Добре. И ще кажа какво. Почти винаги големите гонения срещу вярващите идват от религиозни кръгове. Много рядко, даже в Библията, ако четеш гоненията на Павел, повечето от тях бяха предизвикани от религиозни юдеи, от евреи, които подбуждаха тълпите да го бият. Така че винаги гоненията идват от религиозни, или айде не винаги, не може винаги, но повечето пъти. Дори и светски човек да гони, той пак някъде там има религия някаква, която го мотивира. Дали ще е комунистическа религия или някаква друга религия, но те са гонени от това нещо. Сега искам да кажа и другото. Аз лично мисля, че религията няма нищо общо с истинската вяра и с Бога. И затова религиозният човек ще гони вярващия. Винаги е било така. И Господ каза, Господ ли каза, или апостол Павел говореше, каза, както беше тогава, така и сега, родения по плът гонеше родения по дух, по обещание. Говореше за Исак и Исмаил. Много пъти се случва това нещо. Ние сме родени християни тук в нашата нация. Ти никой не си имал среща с Бога, човече. Какво като си роден в християнска нация?
Аз съм роден в Библия семейство, ли са? баща ми, прадядо ми са били пастори. Ти имал ли си среща с Бога? И тая среща с Бога се превръща, като я нямаш, става едно религиозно задължение. И той си хваля, аз никога не съм правил това, аз никога в моя род не сме имали. Да. И това е начин, по който религията разсъждава. Тя е уповава на плътта, на плътските постижения, на плътските достижения. Някои видими неща по-скоро. Да. Но тя няма нищо общо с Бога. Казва Библията, че хората в последно време ще имат на благочестиви, но отречени от силата му. Ето това е религията. Ние ходим на църква, обаче сме отречени от силата, отрекли сме се от силата на това благовестие. То не ни променя, с други думи. Това е религията. Да. Отвънка ние знаем какво да кажем, кога да кажем амин, как да си дигаме ръцете в църква, но сме отречени от силата му, защото то не ни променя. Това означава ли, че да очакваме едни от гоненията да се случат всъщност от такива хора, от религиозни хора, които 100% са били част от някоя църква някъде? Аз не знам или даже и може и да какво има да стане, знам само, че историята се повтаря много пъти. И това, което е станало, тъй казва и Еклесиаст, това, дето е било, пак ще бъде, вика, нищо ново под слънцето няма. Сега, разбира се, технологии, машини и такива неща не говорят, но чисто човешкото сърце няма нови неща. Ти виждаш, четеш Стария Завет, четеш грешките, четеш хубавите неща на Стария Завет, четеш грешките, четеш успехите на мъжете и жените от Стария Завет и ги гледаш днеска се едно, че вчера се е случило това нещо. Да, абсолютно. Така че това са нормални неща. И с това искам да, получи се много хубав подкаст. Да насърчиме нашите приятели, които ти гледат. Надяваме се, че сме били насърчени за вас. Обичаме ви, благославяме ви и се молиме на Исус Христос, Той да ви окуражи. През каквото и да минавате, не бойте се. Той ще ви преведе. Той няма да ви остави на средата на това изпитание. Той ще ви преведе. Ако ви е харесал този подкаст, споделете го с приятели, слушайте го, препоръчайте го на хора. Не забравяйте да ни последвате в YouTube. Натиснете камбанката и ни последвайте и съм сигурен, че ще бъдете благословени още. Благодарим на ония, които ни помагат финансово. Молим се за вас и сме сигурни, че благословението на Бога ще да отключи неща върху вашите животи, които ще променят завинаги. Така че очаквайте благословение. Ако сте посели, защото Библията е обещала, оне, който се непременно ще пожене. Няма начин да не поженеш от сеидбата ти в Евангелието. Благославяме ви, обичаме ви и нямаме търпение да се видим отново. Още веднъж искам да ви напомня да се абонирате за нашия канал. Благодарим ви, че останахте с нас до края на това предаване. Пратете това видео на някой ваш познат, коментирайте го, говорете си, споделяйте си с приятели, пишете вашите въпроси, вашите мнения и вашите коментари отдолу в графата с коментари. Последвайте навсякъде в Spotify, в YouTube, Facebook. Следете какво се случва с нас и с този подкаст. И с нетърпение чакам отново да се видим следващия път в следващия наш епизод на нашия подкаст. Чао, чао, ще се видим пак. Обичаме ви и ви благославяме. Чао. Чао.